И аз и един мой приятел използва тази програма. Как правиш клипчета? Аз за На тази YouTube програма... ли ги сложи? Не, от и таблет. На YouTube ли ги сложи, Ники? Друга класа да е. Отвори гласа. Чакай. Няма ли глас, бе? Имам. Не чуеш ли как говориш? Да, аз тя мама. Аз изобщо не. Само леко. Ето това, аз играя клас. Български клан, както са в България, може би има едни долни казаки. Да, баща ми Арена 6 е била. И добре се отваряме честовете. Нещо е. Ти имаш реакция ли имаш? Да. Почвам да минат. Ясмина! Имам един малък драгон. Аз знам. Виж, гледай ма! Влезе ли в твоя клас? Клас казва в България. Виж, аз играя, почнам да играя. Ще малко слънчал. Ето я! Имам. Имам просто прасет. С пръсето. Еми прасет, където вика Кобрана! Да, един дете аз за пръсе, нали?